Ей, това са истински туристи. А, така, бабе. А сега, Аличко отгоре пък да седне на врата. Да. Я да ви видим и гости. На клипнак. Те продължават да ходят обаче. Аз ще на Ники упражнение Само за снимката. Не, само за снимката. Така ли? Хайде. Ти искаш ли, Саша? Кой искаш я? Дай дядо. Дай дядо да те. Като на кокили. Айде сега като дядо Ники. Айде, стъпвай сега. Тя обаче не се отказва. Как ще отказва? Той явно съм аз няма. Стъпи хубаво, Сашенце. Къде сме, Верали? Я кажи, къде сме сега? Ами в Панчарево. Панчарево. Малко по-далече, майче. Ами Българево. Не. Още по-далеч. Къде бяхте в Турция? Аз мисля, че в Гърция бяхте.